Здравейте! Днес ще ви разкажа една приказка, в която Луната и Слънцето си играят на криеница. Приятно гледане! Едно време Тъмното много обичаше да си играе на криеница с Луната. Криеше се зад комини, зад къщи, притаяваше се, а лунната светлина търсеше да го открие. А понякога на тъмното му щукваше и се скриваше зад някое кученце или котенце, което пресичаше около къщите и дърветата. И въобще на Луната й беше много, ама много трудно да го открива. Почакай малко! Заканваше се Луната. Ще те видя къде ще се криеш, когато изгрее слънцето. Хей, ще се скрия зад децата, които отиват на училище. Добре де, а когато децата влязат в училището, тогава къде ще се скриеш? Майче, по-добре е да отидеш и се скриеш от другата страна на земята, защото иначе слънцето сигурно ще те хване. Не, няма да може. Ще видиш. Тъкмо тогава слънцето изгря и тъмното избяга в другата част на земята и направи там нощта. Ала няколко тъмни петенца останаха да играят със слънцето. Те се забавляваха чудесно. Някои тъмни петенца станаха сенки на кучета, някои на котенца, някои на крави, някои на хора, а някои пък станаха сенки на птици и дори летяха заедно с тях. Накрая остана само едно единствено тъмно петънце. Хей,
И тебе ще те хвана. Закани му се слънцето. Ще те хвана където и да се скриеш. Няма да можеш! Сетих се за едно чудесно местенце, където никога няма да ме намериш. А сега не гледай. Брой до 10, докато се скрия. И така, слънцето се скри зад един облак и започна да брои до 10. След това погледна внимателно наоколо. Май, че се е скрил зад някого или е станало негова сянка. Казваше си слънцето и продължаваше да отглежда всички тъмни места. Ала колкото и да оглеждаше, не можа да намери тъмното петънце. И така, слънцето продължи да гледа на другия ден, на по-другия ден, на по-другия ден, но така и не можа да го намери. Така, слънцето не успя да открие тъмното петно. Защо? Защото то си беше намерило знаменито място за криене – килера под стълбите. Ех, че е чудесно! Бих останал тук завинаги! Така и стори. Ето защо винаги е тъмно в килера под стълбите. Разбрахте ли защо в килера под стълбите винаги е тъмно? И така, до следващата приказка. С мен, бате Ицо.